Не, това не го хващам. Трябва да се гледам към теб, не към нея. Именно. Вела по-места. Не става така. Слез надолу. Наведи се като тази театър, да се скава. Ще му хванеш много тенинска апарат. Мога като екрана на това да го правя. Това е много добре. Ето това как точиш ли? Не го хващам, само че е такова. Само че ни гледам към нея. Ти виждаш, че то се вижда, че четеш. Как? Защото тях да ти гледа в камерата. Добре, ще